началото на лятото през 2023 година ходих на екскурзия в Сицилия. Бях впечатлена от това колко е зелен този южен остров в началото на лятото. Попаднах в една невероятна атмосфера на тези малки градчета с тясни улички с балкончета, също различни, някои от тях бяха накацали на скали над морето. Разходих се по безкрайните пътища на острова, около които цъфтяха в този сезон зокуми, и попаднах в едно развълнувано море от жита, част от които бяха окосени и по особен начин правиха едни такива странни криволици в полето. И така получих вдъхновение за тези пейзажи, които показвам в изложбата. Те са с акварел, да, нарисувани са на един дъх, но просто такава е акварелната техника. Акварела трябва да се излее на един дъх, ала прима, за да се усети непосредствено това, което човек иска да придаде. Това е моята техника от край време. Чрез нея аз се събирам материал от натурата. Така беше и в този случай. Аз съм нарисувала тези акварели в ателието. Не е там на място, на острова, но се опитах да съхраня атмосферата, която толкова ме впечатли. Нарисувала съм различни характерни места за точно природата и така архитектурата на градчетата в Сицилия. И ще видите от тези тясни улички в старите градове, които отвеждат някъде нагоре към небето по едни тясни и високи стълби. Точно тези пътища сред току-що ожънатите ниви. Поканата за изложбата дойде от галеристката Ана Дякова, която случайно видя един мой акварел и ме покани да направя цикъл. Това беше провокация за мен да разгърна тази тема и да създам 16-те акварели. Надявам се, че хората, които ще дойдат на изложбата, публиката на галерия Дяков ще се потопи в тази неповторима атмосфера от началото на лятото, на много цвят, на много светлина на този южен остров. Вече имах такива гости тук, които до този момент дойдоха, които се оказа, че са били в Сицилия и така обменихме наистина впечатление от тази вълшебна природа на италианския юг.